Целувка на мама ще дадеш ли? Да. Дай целувка ми. Анди има рожден ден и мама ще ходи да го снима. И по този повод сме решили, че ще направим мафини. Кушай. Вкусен ли е банана, мама? Ди, ти така ли мачкаш много бананите? Не може. Не може така не можеш. Кушай. Айде да изсипиш млякото. Не се яде. Внимателно изсипи млякото. Хвани чашата. Это только. Это только.